От дяволите. Загубих 100 000 лири. 100 000. Любов в менюто. BTV. 1, 2, 3, 4. В месеца на баловете в Лили всичко оживява. Създай супервизия с къшен фондиотен Тир-Тир и спирала буржуа Волюм Гламър за обем. За безупречен грим избери фондиотен Лумимат от Maybelline и се довери на спирала L'Oreal Big Deal. Превърни бала в приказка с фондиотен Revlon Color Stay и течно червило NL Beauty. 10, 11, 12. Обичам, когато си разстроен. Така прекарваме повече време заедно. При чревен дискомфорт на помощ идва Адирекс. Адирекс. Стягаш се и тръгваш. Круасан. Толкова шоколадов. Нежността идва в нова форма. Истинска изненада за сетивата ти. Опитай новия Милка Шоко Круасан. Цекови, как сте? Аз съм с хванат кръст, а той с изтръпнали крайници. Как да сме? Вие сте точно за Оремил Форте Макс. Максимална доза активни съставки за периферната нервна система. На него разчитам, когато ме мъчи гърбът. Оремил Форте Макс? Искате грижа за периферните нерви на Макс? Получавате я с Оремил Форте Макс от Натурфарма. Живота на едро е философия, приятели. Вижте. Рени обича морската кухня и знае основен принцип за живота на едро. Пести на едро, дори да пазаруваш на дребно. Така се спестява обикалянето и разочарованието. Спестява и от винаги изгодните цени. После посрещате на едро с вкусните си вечери. Метро. Пести на едро, живей на едро. Знаем какво ти причиняват хемороидите. Дискомфорта, болката, паренето. В борбата с хемороидите използвай Цикатридина супозиторий. Продукт номер 1 по продажби в България. Съдържа хиалуронова киселина, основа за по-бързо заздравяване на тъканта. Поведнъж на ден. Търси Цикатридина супозиторий и цялата серия за хемороиди от Натурфарма. Искаш гладка кожа и то бързо. Използвай самобръсначката Gillette Venus Comfort Glide. 2 гел ленти за двойна гладкост. Смени нощ. Запази самобръсначката. Gillette Venus. Наслади се на гладка кожа всеки път. Здравейте от Житница! Нека ви разкажа една житненска легенда за две ангелчета. Ангел и братовчет му Ангел. Ангел бил запален по надениците, а Ангел по кренвешите и само да се зачудиш, кое ти се хапа, те се появяват да те кандардисват. Оттам си ги знаем, като ангели-хранители. Времето минавало, спорът си останал. Кой знае, може и сега да се тук, че се чудя, кренвиш или наденичка да хапна. Аде, се е вкусно. Деликатес Житница. Колбасите на село Житница. Огромен избор ниски, огромен избор ниски, огромен избор ниски, огромен избор ниски. Сега в Айко 20% отстъпка за бебешки стоки. Айко, където има всичко. Мезин Форте доставя специална комбинация от храносмилателни ензими, които облегчават тежестта и подуването след хранене. Мултиензимен лекарствен продукт за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Казват, имало пропаст между поколенията. Има и един мост между поколенията. Бомбичката. Бира, която всички обичат и лайкват. Вкус, с който си казваме и на здраве, и чирс. Бомбичка. Поколенията с бира. С Невраксил може да се върнете към обичайното си ежедневие. Невраксил – за нормалната функция на периферната нервна система. Вземи Пироло и се отдай на плодов свят от емоции. Пироло. Забавлявай се на воля. Напоследък съм уморена. Затова започвам деня с Primlife Ferro Energy. Ferro Energy съдържа желязо, билкови екстракти и витамини и се усвоява бързо от организма. Вече се уморявам по-малко и вкъщи, и на работа. Ferro Energy – сироп с течно желязо, произведено в Германия. Primlife – разцветът на живота. Търсете серията
Лайф в аптеките. След 40 кожата ни се нуждае от нещо повече от хидратация. L'Oréal Париж Revitalift Laser дневен крем с проретинол, хиалурон и витамин С. Изглажда бръчките, стяга кожата и изравнява тена. Намалява появилите се за 7 години бръчки за 6 месеца. Допълнете рутината си с Revitalift Laser 3 пептиден серум. L'Oréal Париж, защото го заслужавате. Любов в менюто. Неделя, 12:30. Денят дойде. Това е последната точка от пътешествието ти в търсене на любовта. Дали я намери на бреговете на Шри-Ланка, в лицето на една от двете дами, Клаудия или Любомира, ще разберем след малко. Усещам такова вълнение, че ми се подкосяват краката. Дойде времето той да говори. Добре дошли в новия свят на Ергенът. Тази вечер, 20 часа, само по BTV. Така ще говоря само. На рибешки. Сети се, нещо са те били, паднал си с колелото. Ти сега си геврек. Върни се в онова време. Колко ми даваш? Тази вечер, 22 часа. BTV. Керана и Куку Бенд в експлозия от музика и емоции. Помниш ли текста? Четвъртък, 22 часа, BTV. Сигурна ли си, че нататък текста не продължава? Парламентът отговаря на президента. Ще разгледа ли предложението за референдум за еврото до година? А отговорът очаквайте в следобедните новини на BTV 17. Нова катастрофа отново с камион точно на същото място, на което загина Сияна. Стачка на транспорта блокира София утре до обед. Как децата ще стигнат до училище, а възрастните на работа. Tuborg. Tilt your world. Проблеми с ногтите? Екзодерил Максилак се нанася веднъж седмично и е съвместим с цветен лак. Екзодерил Максилак. Лесно решение за здрави ногти. Лекарствен продукт за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Включи се в голямото търсене на 1 милион кена свежо младо пиво. Дали се крие тук или пък тук? Търси под капачките на стъклени бутилки младо пиво. Всеки символкен ти носи още пивко освежаване. Открий свежестта навън с пиринско младо пиво. И не забравяй да върнеш бутилката. Обичам, когато си разстроен. Така прекарваме повече време заедно. При чревен дискомфорт на помощ идва Адирекс. Адирекс. Стягаш се и тръгваш. Всичко започва с идея за ново начало, а после пристига диванът, масичката, лампата и изведнъж целият ти дом се усеща по-уютен и по-твоят. До 29 май вземи избрани мебели за дневно от IKEA с до 20% отстъпка с карта IKEA Family и превърни идеите си в реалност. IKEA. По-добър живот заедно. Сестра ми често иска да й обръщам внимание. Въпреки това, моментите с нея са истински приятни. Kinder Milk Slice. Вкусен млечен пълнеж и капка мед между два пласта пухкав пандишпан. Kinder Milk Slice. Нежен като прегръдка. Не се разстройвай, когато обстоятелствата те изненадат. Стегни се при нужда с Рекомфорт. Малкото хапче при голяма нужда. А сега и Рекомфорт DR. Нова форма саше. Здравейте от Житница! Нека ви разкажа една житненска легенда за две ангелчета. Ангел и братовчет му Ангел. Ангел бил запален по надениците, а Ангел по кренвешите и само да се зачудиш, кое ти се хапва, те се появяват да те кандърдисват. Оттам си ги знаем, като ангели-хранители. Времето минавало, спорът си останал. Кой знае, може и сега да се тук. Че се чудя, кренвиш или наденичка да хапна. Аде, се е вкусно. Деликатес Житница. Колбасите на село Житница. Ами, това ще отнеме време. Нека ти помогне, скъп. Био е реди. Тук винаги ще намерите изобилие от деликатеси и предястия. Био е реди топла витрина. Така готвя за семейството ми. Био е реди пекарна. Винаги прясно изпечен хляб и закуски. Био е реди. Вкусно и приготвено с любов.
Какво прави Карлсберг? Вероятно най-добрата бира за вечеря. Докато се чудиш кога ще се престраши за пръстена. Дали неспирният стремеж към съвършенство или съвършените моменти, в които я споделяме. Вероятно. Карлсберг. Probably the best beer in the world. Не мога да разбера защо хората идват тук толкова тихо. Спри да го мислиш с дъвки Орбит. Дъвчи с удоволствие. От изоставен двор до градината на мечтите ти. Всичко се нарежда лесно с Практикер. Започни с моторна самоходна косачка Husqvarna с ширина на косене 40 см. Моторна бензинова коса Husqvarna с нож и корда. И тракторна косачка Husqvarna с ширина на косене 95 см и хидростатична трансмисия. Сега на супер цени. Практикер. Винаги има решение. Персил. Независимо колко тежка е била играта, Персил Гел ти дава почистване в дълбочина на прането и дори хигиенична чистота за пералнята. Това е обещанието на Персил за почистване в дълбочина. Персил, винаги даваш най-доброто от себе си. Казано честно, всичко е наред. Защото 2 милиона бири като слънце ви очакват. Виж под капачката или езичето дали печелиш Ариана Светло Кен веднага. Разбери повече на Ариана БГ. Ариана. Бира като слънце. Често първите сигнали за проблеми с периферната нервна система са мравучкане и изтръпване. Помогнете си с Невраксил. Огромен избор ниски, огромен избор ниски, огромен избор ниски, огромен избор ниски. Сега в Айко 20% отстъпка за бебешки стоки. Айко, където има всичко. От няколко години имам проблеми с ставите. Ставите най-често водят пациенти в мой кабинет. За овладяване на тези състояния е необходимо подхранване на ставния хрущял. Проензи Интензив е най-силният продукт на Проензи досега. Богат състав, който активно подхранва ставите. Значително подобрява ставния комфорт, подвижността и осезаемо подкрепя засегнатите зони. Проензи Интензив ми помогна и ставите ми се отключиха. Проензи. Движи се! Подари си цветни сънища с полъх на лято. Ела от четвъртък в Lidl и вземи чаршаф с ластик на цени от 7,99. Спален комплект с 2 лица на цени от 12,99. И пижама за нея или него за 13,99. Сканирай и спестявай над 200 лева всеки месец с Lidl+. Tuborg. Tilt your world. Герана и Куку Бенд в експлозия от музика и емоции. Помниш ли текста? Тази вечер 22 часа BTV. Сигурна ли си, че нататък текста не продължава? Ано. Ще ви се завия свят, обещавам ви. Не, това е много сложно. Аз обясних Штринг-данг. Интелигент. Ева ме ритми. Познавам някой, не вижда той света. С очите вижда много други неща. С лилави стени. Чакайте! Те те чакам, нали се размина? Резултата се обръща. Айде! Една нуличка. Аз обичам България. Неделя, 20 часа, BTV. Финалът на битката с килограмите наближава. Кой ще я спечели? Гледай в събота от 20 часа по BTV. Тази година Ергенът разкри само част от новото си лице. Другата пролет предстои още по-истинско, още по-докосващо и вълнуващо приключение под знака на любовта. Затова, ако си необвързана дама и мечтаеш за голямата и истинска любов, ела да я потърсиш на новото екзотично място, на което ще те отведе 5-ти сезон на Ергенът. Нови Ерген те очаква. Запиши се на btv.bg /Ергенът.
Колко ми даваш? Нов сезон. Мамо, хайде да играем на принцеси. Много ме боли главичката. Ще те цункам и ще ти мине веднага. Имаш главобол? Веднага Парабол. Облегчава главоболие, зъбобол и други болки. С течен ибупрофен в капсула, Парабол Макс облегчава 2 пъти по-бързо и действа до 8 часа. Болка Парабол Макс. Съдържа ибупрофен, лекарство без рецепта за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Вземи Пироло и се отдай на плодов свят от емоции. Пироло. Забавлявай се на воля. Лор ускори сетивата си. С новата кафе колекция Лор Пасионе Роса. Наслади се на интензивен италиански вкус, вдъхновен от страстта. Лор. Pleasure is gold. Простатата ви алармира. Вземете Простамол Уно. Простамол Уно. Просто бъди мъж. Лекарство на растителна основа номер 1 в България за лечение на простата. Съдържа екстракт от серено аракен за мъже над 18 години. Без лекарско предписание. Преди употреба прочетете листовката. За моментите, които ни събират. Милка. Вкусът на нежността. Покани пролетта у дома с неустоими предложения. От четвъртък в Лидъл маринован свински врат без кост за 11,99 кг. 3 броя краве кашкавал по БДС за 22,90. 1 кг пържени фастъци за 7,49. Диня с 50% намаление за 1,49 кг. И банани за 1,99 кг. Качеството започва тук. Лидъл. Колко ми даваш? Вторник и сряда, 22 часа, BTV. BTV Светът, събота, 12:30. Създай серум рутината, от която кожата ти се нуждае. С серумите на Nivea Cellular с хиалуронова киселина, бакочиол, витамин С и SPF 50+. Могат и да се наслояват. Затова не избирай само един. Серуми Nivea Cellular. Кожата е за да поемеш контрола. Nivea е за кожата. Не е ли вълнуващо да откриваш себе си? Това съм аз. И това е хубаво. Нов период за твоята DM лоялност. От 1 май всяка покупка от DM продължава да ти носи предимства. Ще видиш, твоята лоялност си струва. Пазарувай, събирай, спестявай. Само в моят DM ап. Огромен избор ниски. Огромен избор ниски. Огромен избор ниски. Огромен избор ниски. Сега в Айко 20% отстъпка за бебешки стоки. Айко, където има всичко. Включи се в голямото търсене на 1 милион кена свежо младо пиво. Дали се крие тук или пък тук? Търси под капачките на стъклени бутилки младо пиво. Всеки символ кен ти носи още пивко освежаване. Открий свежестта навън с пиринско младо пиво. И не забравяй да върнеш бутилката. От Анджелини Фарма. При болка от травми, навяхвания, оттоци, довери се на силата на Аолин Гел. Разнеси тънък слой 2-3 пъти дневно върху болезненото място. Аолин Гел действа точно на мястото на възпалението. Винаги под ръка Аолин Гел ти помага да се справиш с болката. Победи болката с силата на Аолин Гел. Без рецепта. Лекарствен продукт без лекарско предписание. За лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Здравейте от Житница! Нека ви разкажа една житненска легенда за две ангелчета. Ангел и братовчет му Ангел. Ангел бил запален по надениците, а ангел по креновищите и само да се зачудиш, кое ти се хапа, те се появяват да те кандърдисват. Оттам си ги знаем, като ангели-хранители. Времето минавало, спорът си останал. Кой знае, може и сега да се тук. Че се чудя, креновиш или наденичка да хапна. Аде, се е вкусно. Деликатес Житница. Колбасите на село Житница. Тук сме от достатъчно време, за да разберем, че не ти пука за нас. Защо да ти? Дойдохме ли за голямото да? Не. Бяхме ли до теб за модно съветче? Не. Дори не сме ходили на почивка заедно. Нищо. Пък другото море ще идем на море.
Къде бяхме ли? Правихме всичко възможно да имаш пари за важните неща. Дори да не сме най-важното нещо в живота ти. Кредисимо. Пари на време от много време. Какво прави Карлсберг? Вероятно най-добрата бира за вечеря. Докато се чудиш кога ще се престраши за пръстена. Дали неспирният стремеж към съвършенство или съвършените моменти, в които я споделяме. Вероятно. Карлсберг. Probably the best beer in the world. Чувствате се уморена и потисната. Напълнявате. При всяка пета жена това се дължи на проблеми с щитовидната жлеза. Сарита Плюс за нормална функция на щитовидната жлеза. Добре, а какво ще кажете да си разменим партньорите? Да, може и да ми хареса. Нещо само за веднъж и без ангажименти стайла или? Имах предвид да си сменим партньорите в отборите. За разнообразие. Тази игра не я харесвам. Трудно е да контролираш различните миризми у дома. Но сега има начин. Серуик. 24/7 постоянна свежест. Невероятен аромат без аерозол, на който се наслаждавате до 70 дни. Вдишай, издишай. Еруик. Страстта на Хелманс се крие в богатия вкус. А той е гарантиран с качествени съставки. Затова майонеза Хелманс съдържа яйца от свободно отглеждани кокошки и олия от устойчиви източници. Опитай неустоимо кремообразния и мек вкус на майонеза Хелманс. Хелманс. Богат и плътен вкус. Пора си в нашите светли дни. Високите дози Б-витамини в Милгама Н регенерират периферните нерви и лекуват причината за болка в гърба и кръста. Милгама Н. Болката в гърба и кръста може да бъде лекувана. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. BTV Светът. Събота 12:30. BTV. Природата има нужда от нас и ние от нея. Предстоят ни 7 вдъхновяващи дни, посветени на теми като транспорт, енергия, рециклиране, биоразнообразие, храна и вода. Всеки ден ще споделяме добри примери и дела, за да покажем, че в грижата има смисъл. Отговорни към природата заедно. Зелената седмица от 2 до 8 юни на всички BTV платформи. Сериозните отношения си изискват сериозни основи. В твоите очи виждам съмнение в момента, не в моите. Аз нямам какво да кажа на този етап повече. Ами ето, стигнахме до този момент. Не знам дали съм готов, но не знам дали ще бъда и по-готов, така че просто трябва да изляза и да говоря с момичета на този коктейл и да видим какво ще се случи. Добре дошли в новия свят на Ергенът. Тази вечер, 20 часа, само по BTV. Мамо, финалист съм, да знаеш. Утре се прибирам. По-хубаво чувство от това да се прибереш къщи при близките си няма. Това е най-прекрасното нещо. Тоше! Айде! Преобличай се! Трябва да тренираме! Финала наближава! Живот на кантар. Утре вечер, 20 часа, BTV. Гледай финала на битката с килограмите. О, госпожо Примова, как да ви помогна? О, Гинчо, с тази моята памет забравих за какво дойдох. Аз помня показалката, с която ни концентрирахте. Сега има ред да ви помогна. Вземете Гинкоприн Макс за памет, концентрация и кръворосяване. С екстракт от гинко билоба с грижа за мозъка, с магнезия и цинк, премиална грижа за нервната система и мисловната дейност. Сигурно е скъп. Гинкоприн Макс стига за над 2 месеца и може да се приема с лекарства и за кръвно, за които всъщност дойдохте. Затова всяка таблетка си струва. Гинкоприн Макс. Максимален ефект за памет и кръворосяване. Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno... Хрупкава вафла с пълнеж от нежен млечно-лешников крем, покрита с кадифен млечен шоколад. Киндер Bueno. Направи момента Bueno. Празнувай бала с стил. Вземи в Била салам бургас или шпеков орехите за 6,69. Суджук добруджански, чердака или телешки орехите за 7,99. 20% отстъпка на продукти с марка Швепс и бира Хайнекен 12 броя за 17,99. Само в Била.
Ако изпитвате някой от тези 4 симптома, всеки един от тези симптоми е признак на стомашни киселини. Гавискон образува защитна бариера, като успокоява стомашните киселини за 3 минути и предотвратява рефлукса до 4 часа. Гавискон – едно решение при 4 симптома на стомашни киселини. Лекарствен продукт без рецепта за лица най-над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Наденички бекон, ребърца. Обичаме да ги ядем, но са толкова калорични. Дори да се приготвят без олио, мазнините, които отделят, остават в тях. Ами ако можеше да им се насладиш без излишните калории и холестерол. Виж новият No Fat Grill. No Fat Grill изцежда мазнините от храната, още докато я приготвя. Виж как мазнината се стича и пада в тавичката. Всичко това са калории и холестерол, които си спестяваш с всяко хранене. С 15 градусовия наклон мазнините се оттичат от храната и се събират в тавичката. С No Fat Grill храната ще запази невероятния си вкус, но без излишната мазнина, която е вредна за здравето ни. Високото ниво на холестерол запушва артериите и създава риск от сърдечно-съдови проблеми. С No Fat Grill ще намалиш нивото на холестерола си по естествен начин. Незалепващото медно покритие на No Fat Grill ти позволява да приготвяш храната без да добавяш масло или олио. Готви с по-малко калории, двойно по-бързо, без опасност храната да залепне и запази истинския вкус на продуктите. С No Fat Grill семейството ти ще се наслаждава на любимите си храни без огризения. Готвенето с No Fat Grill е по-здравословно, по-бързо и по-лесно. Получаваш винаги вкусни резултати, винаги равномерно приготвени за половината време. Виж колко е лесно да приготвиш чизбургер за по-малко от 5 минути и виж мазнините, които тялото ти си спестява само за едно хранене. Компактният му дизайн позволява да го съхранявате удобно навсякъде. И твоят No Fat Grill сега ще ти струва само 79 лева. Ще готви за теб и семейството ти с до 40% по-малко мазнини. No Fat Grill сега ще ти струва само 79 лева. Позванете сега на телефон 02 906 6200 или направете бърза поръчка на telestar.bg. Купете го от нашите магазини в София, Пловдив, Варна, Бургас, в Русе и Стара Загора. Очакваме ви и в новия ни магазин в град Плевен, улица Васил Левски, 94. Диабетът изисква постоянно внимание и постоянен контрол. С концентриран екстракт от канела, хром и витамин B6, новият Диабекан Форте е обогатен с екстракт от бяла черница за контролирано протичане на метаболизма на въглехидратите и за поддържане на нормални нива на кръвната захар. Диабекан Форте. Кръвната захар под засилен контрол. И денят ти е под засилен контрол. От Фортекс. Сияйна кожа, защитена от слънцето? Абсолютно съм за. Нов Bright Reveal тониран UV Fluid. Висока защита с ниацинамид. И леко тонирана формула. За мигновено сияйна кожа. 96% забелязват по-сияйна кожа. Не прикривай блясъка си. Bright Reveal тониран UV Fluid от L'Oréal Париж. Защото го заслужаваме. Натовареният ден може да предизвика главоболие, но болката не бива да ви пречи. Норофен Експрес Форте меки капсули бързо облегчава главоболието и ви помага да изживеете деня си пълноценно. Лекарствен продукт без рецепта за лица на 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Децата мечтаят всеки ден за все по-големи подвизи. Изберете за тях Данонино с калций и витамин D и вдъхновете тяхното въображение с новите опаковки на Данонино. Данонино подкрепя големите мечти на малките мечтатели. Мезин Форте доставя специална комбинация от храносмилателни ензими, които облегчават тежестта и подуването след хранене. Мултиензимен лекарствен продукт за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Това е Мили, машината за петна. Продължителното пране с гореща вода съсипва дрехите й. Това е предизвикателството 20 на Вениш. Една доза към всяко пране премахва безпроблемно петната. Често не е достатъчен само перилен препарат. Вениш успя. Каквото и да е предизвикателството, довери се на Вениш. Всичко започва с идея за ново начало, а после пристига диванът, масичката, лампата и изведнъж целият ти дом се усеща по-уютен и по-твоят. До 29 май вземи избрани мебели за дневно от IKEA с до 20% отстъпка с карта IKEA Family и превърни идеите си в реалност. IKEA. По-добър живот заедно. Казано честно, всичко е наред. Защото 2 милиона бири като слънце ви очакват. Виж под капачката или езичето дали печелиш Ариана Светло Кен веднага. Разбери повече на Ариана БГ. Ариана.
избира като слънце. Кой ще спечели битката с килограмите? Събота, 20 часа. Финалът на Лига Европа, 21 май, сряда, 21 часа. Тотнъм, Манчестър Юнайтед, BTV Action и Voyo BG. Всяко семейство има своите демони. Вещици, духове, вампири. Гледайте Джони Деп. Да не сме роднини. Ева Грин. Липсваше ми. Мишел Пфайфър. Хелена Бонъм Картер. Как сте? И Алис Купър. Извинете. Във филма на Тим Бъртън "Тъмни сенки". Събота, 22 часа. BTV. No sunshine when she's gone. Герана и Куку Бенд в експлозия от музика и емоции. Помниш ли текста? Тази вечер, 22 часа, BTV. Сигурна ли си, че нататък текста не продължава? Ано. Ще ви се завия свят, обещавам ви. Не, това е много сложно. Аз обясних штринг-данг. Интелигент. Ева ме ритми. Познавам някой, не вижда той света. С очите вижда много други неща. С лилави стени. Чакайте! Те чакам да не се размина. Резултата се обръща. Айде! Една нуличка. Аз обичам България. Неделя, 20 часа, BTV. Петък в преди обед очаквайте. Дичо, за аплодисментите, бащинството и защо обича България. Започваме в 9:30. И сме до обедните новини. Живот на кантар. Днес, 20 часа. Мамо, хайде да играем на принцеси. Много ме боли главичката. Ще те цъмкам и ще ти мине веднага. Имаш главобол? Веднага Парабол. Облегчава главоболие, зъбобол и други болки. С течен ибупрофен в капсула, Парабол Макс облегчава 2 пъти по-бързо и действа до 8 часа. Болка Парабол Макс. Съдържа ибупрофен, лекарство без рецепта за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Вземи Пироло и се отдай на плодов свят от емоции. Пироло. Забавлявай се на воля. Всеки е майстор с Мусю Бриколаж. Иван, консултант сектор градина, заповядайте. Нова прическа за градината, значи. За косачките, насам моля. Не липсва избор. Разгледайте. Мощна моторна самоходна косачка Inventive с 5 години гаранция. Лека и компактна електрическа косачка Bosch с гребени за прецизно косене около ръбове. Моторна коса Deo с мощен двигател, корда за трева и нож за храсти за косене на трудно достъпни места. И за растенията имаме всичко. Мусю Бриколаж. За всички пораснали деца и за техните малки съкровища. Довери се на Бочко. Най-добрата защита от насекоми за цялото семейство. Пилешко филе за 6,99 в Т-маркет. Вземи стоки за над 10 лева и заедно с тях купи пилешко филе само за 6,99 за килограм. Само от събота до понеделник до 2 килограма на клиент. Т-маркет. Практичният избор. Приятелите споделят всичко, защото заедно всичко е много по-забавно. Като Kinder Joy с фигурките и забавните джаджи на Супер Марио. Kinder Joy с млечно какао в крем и 2 вкусни хрупкави вафлички. Kinder Joy. Заедно е най-добре. Вземи Mercedes-Benz GLC от Silver Star. До края на май с подарък оборудване до 10 000 лева. Важи за ограничен брой автомобили на склад. Виж повече на mercedes-benz.bg. Лукс, който заслужаваш. На цена, която харесваш. В Юск имаме над 1300 артикула на една и съща ниска цена всеки ден, като кош за пране за 45 лева, спално бельо за 27,50 или завеса само за 16,50. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. Отиваш от работа на парти. И после пак всичко отново. Личи си. Биотен Хидроексел утолява жаждата ти за живот и тази на кожата ти. Серум за незабавна хидратация. Околоочен крем за значително намаляване на тъмните кръгове. Биотен Хидроексел. Усмихни се. Кожата ти сияе.
Нова пълна линия почистващи продукти и маски. Биотен Хидроексел. Трудно е да контролираш различните миризми у дома. Но сега има начин. Серуик. 24/7 постоянна свежест. Невероятен аромат, без аерозол, на който се наслаждавате до 70 дни. Вдишай, издишай. Еруик. У вас винаги е голям купон, а всеки голям купон оставя бъркотия, която трябва да почистиш. На помощ идва безкабелната прахосмокачка Roventa X Clean 10. С нея бързо, лесно и удобно почистваш и измиваш едновременно всяко замърсяване, дори на най-трудно достъпните места. А най-хубавото е, че ролката й се почиства сама. Чиста работа. Безкабелна прахосмокачка за активно измиване и сухопочистване Roventa X Clean 10, многофункционална прахосмокачка Roventa X Force Flex 1560 и уред за почистване на петна Roventa Clean. Сега на супер цени и на изплащане на 10 безлихвени вноски. Свали новия Технополис ап и пазарувай още по-лесно. Технополис прави живота по-хубав. Често първите сигнали за проблеми с периферната нервна система са мравучкане и изтръпване. Помогнете си с Невраксил. Невраксил съдържа оридин, женшен, фолиева киселина и витамини. С Невраксил може да се върнете към обичайното си ежедневие. Невраксил за нормалната функция на периферната нервна система. Грила е в Била. Тази седмица вземете ощипци с бекон и кашкавал грил парти за 4,99. Кетчуп Хайнц оригинал килограми 350 грама за 8,99. Газирана напитка Кока-кола 1,99 за литър и половина. И бира Морети Кен за 1,39. Грила е в Била. Това бяхме аз и моите планове за вечерта. А това беше сухата ми кожа. Но вече имам новата козметична серия от Цикатридина. Подхранващата емулсия успокоява и увлажнява кожата ми и попива бързо. Измивната течност пък почиства деликатно и ефикасно, без да нарушава кожната бариера. Козметичната серия Цикатридина е подходяща за лице и тяло. Почиства нежно и хидратира кожата в дълбочина. Истински здрава и красива кожа с новата козметика Цикатридина от Натурфарма. Лор ускори сетивата си с новата кафе колекция Лор Пасионе Роса. Наслади се на интензивен италиански вкус, вдъхновен от страстта. Лор Pleasure is Gold. Новата Rexona Advanced Protection с Body Heat Activated технология. Осигурява нон-стоп защита във всяка ситуация. Рексона те предпазва от изпотяване и неприятни миризми. 72 часа нон-стоп защита, активирана от телесната ти температура. Живот на кантар. Днес 20 часа BTV. Ще ви се завия свят, обещавам ви. Не, това е много сложно. Аз обясних штринг-данг. Интелигент. Имаме ритми. Познавам някой, не вижда той света, с очите вижда много други неща. С лилави стени. Чакайте! Те чакам, нали се размина? Резултата се обръща. Айде! Една нуличка. Оп, оп! Аз обичам България. Неделя, 20 часа BTV.